Чудесен скиор. Който тепърва, може би, в оставащите му не толкова много години до края на кариерата му, ще разгръща потенциала си в скоростните дисциплини. Чудесно време тук. Скоростта му беше втора горе, но времето му е едва 9 с тези това изоставане от 1300. Много трябва да внимава колко ще губи додолу. Всяка стотна от секундата ще бъде много важна за Ондрей. Един добър ориентир, втората междинна контрола, 52 стотни. За сега това е четвърта позиция. Само това мога да ви кажа. Но тук пак не толкова висока скорост. 11-та от всички, които се спуснаха до този момент. С него 19 души. Ха-ха! Но след това виждате какво става. 900 Ондрей Банк се доближава до Шети Венсруд. Ще има ли световна титла за Чехия? Това ще разберем, разбира се, до вечера. Много бързи и сега, верно, 3500, но това е третото време в момента. Ондрей Банк. Давай, момче, продължавай додолу така. О, не! Откачи му се автомата преди скока. Колко тъжно. Колко тъжно, колко неприятно. Да, тук човека вдясно, дето му се вижда само бирата, естествено започна да показва, че е прекалил с напитките. Нас ни интересува обаче само Ондрей Банк да е здрав. Ужас, ужас! Веднага медицинските екипи слизат надолу, отвратително. Ондрей Банк падна много неприятно, точно при този дълъг полет на скока Ред Тейл. Ужасно, ужасно. Ако искате, вярвайте, но в момента се изпотих просто от ужасна работа. Точно толкова хубаво вървеше. Как можа такова нещо да се случи? Въобще не ме интересува класирането в момента. Единственото, което ме интересува е Ондрей Банк да е жив и здрав. Не завърши само Виктор Мюфаженде. Вторият човек е Ондрей. Веднага това беше скрито от телевизионния сигнал. Ужасна трагедия. Така падна във Ванкувър Аня Першон. Летя 60 метра. След това се върна и успя да вземе медали. Дано всичко с Ондрей да е окей. Няма близки планове, нищо не може да се види. Не знам какво да ви кажа честно. Такова хубаво състезание, прекрасен слънчев ден. Целият риск на алпийските ски сега го видяхте в рамките на няколко секунди. Внимание на